Здравейте и добре дошли в Нутрима! Днес ще говорим за нещо изключително важно през летните месеци, как да се предпазим от жегите и как да помогнем на тялото си да остане хидратирано, охладено и защитено. Лятото носи повече слънце, повече време навън, море, почивка, разходки и дълги дни. Но когато температурите се повишат прекалено, жегата вече не е просто дискомфорт. Тя може да се превърне в реален риск за здравето. Високите температури натоварват сърдечно-съдовата система, повишават загубата на течности чрез изпотяване, могат да доведат до обезводняване, топлинно изтощение и в по-тежки случаи до топлинен удар. Световната здравна организация подчертава, че негативните ефекти от жегата върху здравето са до голяма степен предвидими и предотвратими, ако хората и институциите предприемат навременни мерки. Затова темата не е просто как да ни е по-комфортно, а как да намалим реалния риск за здравето през горещите дни. В това видео ще разгледаме 7 важни правила, които могат да помогнат на тялото да се справя по-добре с летните жеги. Ще говорим за хидратация, хранене, подходящи часове за излизане, охлаждане на дома, дрехи, физическа активност и най-важното, кога жегата вече става опасна и трябва да реагираме бързо. Нека започнем. Първото и може би най-важно правило е хидратацията. В горещо време тялото се охлажда основно чрез изпотяване. Когато потта се изпарява от кожата, това помага за регулиране на телесната температура. Но с потта губим не само вода, а и електролити, например натрий, калий и други минерали. Много хора чакат да усетят силна жажда преди да пият вода. Но жаждата не винаги е достатъчно ранен сигнал. Особено при възрастни хора, при деца, при хора, които работят навън и при хора, които приемат някои медикаменти, рискът от обезводняване може да бъде по-висок. Затова в жегите е по-добре да пием вода регулярно през деня. Световната здравна организация препоръчва по време на горещини да се пие вода редовно, като ориентир посочва около 1 чаша вода на час и поне 2,3 литра дневно, освен ако лекар не е препоръчал ограничение на течностите по медицинска причина. Практически съвет – не разчитайте само на паметта си. Дръжте бутилка вода до себе си, на бюрото, в колата, в чантата, до леглото. Ако виждате водата, вероятността да пиете е много по-голяма. Добър ориентир е и цветът на урината. Ако е много тъмно жълта и ходите рядко до тоалетна, това може да е знак, че не приемате достатъчно течности. WH също посочва наблюдението на цвета на урината като полезен практически сигнал за хидратация, но водата не е единственият източник на течности. Можем да приемаме вода и чрез храни – диня, краставици, домати, праскови, ягоди, пъпеш, супи, таратор, кисело мляко, салати. Това е особено полезно за хора, които трудно пият много вода. В горещите дни храните с високо водно съдържание могат да подпомогнат хидратацията и да направят храненето по-леко. Важно е обаче да внимаваме с алкохола и прекомерния кофеин. NHS препоръчва при горещо време да се приемат допълнителни течности, но да се избягват алкохол, кофеин и много горещи напитки, защото те могат да влошат хидратацията или да натоварят организма. Това не означава, че едно кафе сутрин е забранено, но ако навън е много горещо, а човек пие няколко кафета, малко вода и вечер алкохол, рискът от обезводняване се увеличава. Най-простото правило е, в жегите водата трябва да бъде основната напитка. Второто правило е да планирате деня си според температурата. През лятото най-опасни обикновено са часовете около обяд и ранния следобед. NHS препоръчва, когато е възможно, да се стои далеч от пряка жега и ако се излиза навън, да се търси сянка, особено между 11 часа и 15 часа. Същият съвет включва носене на шапка, леки дрехи, слънцезащита и избягване на физическа активност, която допълнително повишава телесната температура. Това е особено важно за хора, които работят навън, спортуват, пътуват, ходят на плаж или имат малки деца. Ако трябва да свършите задачи навън, опитайте да ги планирате рано сутрин или по-късно вечер. Разходка,
пазаруване, тренировка, работа в градината, всичко това е по-безопасно в по-хладните часове. Жегата не натоварва само кожата. Тя натоварва сърцето, кръвоносните съдове, бъбреците и нервната система. Колкото по-дълго сме изложени на висока температура, толкова повече тялото трябва да работи, за да се охлажда. Особено опасна е комбинацията от висока температура и висока влажност. Когато въздухът е влажен, потта се изпарява по-трудно, а именно изпарението е един от основните механизми за охлаждане. Затова в някои дни температурата може да изглежда не толкова висока, но усещането да бъде много по-тежко. Ако сте навън, търсете сянка, не стойте дълго на директно слънце. Използвайте шапка с широка периферия, слънчеви очила и леки, светли, свободни дрехи. WH препоръчва именно леки и свободни дрехи, шапка или каскет и слънчеви очила при излизане навън в горещо време. И още нещо много важно. Никога не оставяйте деца, възрастни хора или домашни любимци в паркиран автомобил, дори само за няколко минути. Температурата вътре може да се повиши изключително бързо и това може да бъде живото застрашаващо. Третото правило е да поддържате жилището възможно най-хладно. Много хора отварят прозорците през деня, защото мислят, че така проветряват. Но ако навън е много по-горещо, това може да вкара още топлина вътре. Една добра стратегия е през деня да държите штори, пердета или завеси затворени, особено на прозорците, които са огрявани от слънцето. UK Health Security Agent препоръчва през деня да се държат затворени прозорците и завесите в стаи, които са изложени на слънце, а прозорците да се отварят тогава, когато навън стане по-хладно, например вечер или нощем, ако е безопасно. Ако имате климатик, използвайте го разумно. Не е нужно температурата да бъде ледена. Достатъчно е да се създаде поносима и безопасна среда. Много голяма разлика между външната и вътрешната температура може да създаде дискомфорт при някои хора, затова целта е охлаждане, не замразяване. Ако нямате климатик, вентилаторът може да помогне, но има ограничение. При много високи температури, вентилаторът може просто да движи горещ въздух. В такива случаи е полезно да комбинирате вентилатор с други мерки – затъмняване, проветряване нощем, хладен душ, мокра кърпа на кожата, студени компреси, повече течности. Можете да охлаждате тялото и директно. NHS препоръчва хладен душ или поставяне на хладна вода върху кожата или дрехите като начин за охлаждане. Добра идея е и да използвате по-леки чаршафи, да избягвате тежки завивки и да не използвате възглавници или материи, които задържат много топлина. WH препоръчва леки и свободни дрехи и спално бельо, за да се избегне натрупване на топлина. Избягвайте да използвате фурна в най-горещите часове. Готвенето може допълнително да затопли жилището. През горещите дни по-подходящи са по-леки храни – салати, таратор, кисело мляко, студени супи, плодове, зеленчуци, риба, яйца, бобови салати, пълнозърнести варианти в умерени количества. Целта е домът да бъде място за възстановяване, а не място, в което тялото продължава да прегрява. Четвъртото правило е свързано с храненето. В жегите апетитът често намалява. Това е нормално. Тялото не иска тежки, мазни и големи порции, защото храносмилането също произвежда топлина и изисква енергия, но това не означава, че трябва цял ден да живеем само на кафе, сладолед и плодове. Такъв режим може да доведе до нестабилна енергия, глад вечер, раздразнителност и по-лоша хидратация. По-добрата стратегия е лека, но питателна храна. Какво означава това? Първо, включвайте протеин, например кисело мляко, яйца, риба, пилешко, извара, бобови храни, тофу. Протеинът помага за ситост и поддържане на мускулите, особено ако през лятото се движите повече. Второ, добавяйте зеленчуци с високо водно съдържание – краставици, домати, маруля, тиквички, чушки, репички. Те са леки, хидратиращи и богати на микронутриенти. Трето, включвайте умерено количество въглехидрати според активността – картофи, ориз, овес,
пълнозърнест хляб, плодове, бобови храни. Ако сте активни, ходите много или спортувате, тялото има нужда от енергия. Четвърто, внимавайте с много мазните и тежки храни в жегата. Пържено, големи месни порции, тежки сосове, големи количества тестени изделия. Те не са незабранени, но могат да увеличат усещането за тежест и дискомфорт. Пример за добър летен обяд. Таратор с допълнително кисело мляко и орехи, пълнозърнеста филия и яйца. Или голяма салата с риба тон, бобови храни, зехтин и лимон. Или кисело мляко с плод, овес и ядки. Или студена салата с картофи, яйца и зеленчуци. Тук е важно да не забравяме солта и електролитите. Когато се потим много, губим соли. При здрави хора, които се потят силно, работят навън или тренират в жегата, понякога може да е нужно не само вода, но и храна или напитки, които подпомагат електролитния баланс. Това може да бъде нормално хранене с сол, супа, айрян, минерална вода или при по-голямо натоварване, подходяща електролитна напитка. Но ако имате високо кръвно, бъбречно заболяване, сърдечна недостатъчност или лекар ви е препоръчал ограничаване на солта или течностите, следвайте медицинските указания. Петото правило е за движението. Движението е важно през цялата година, но в жегите трябва да бъдем по-разумни. Тренировка, която е нормална при 20 градуса, може да бъде много по-натоварваща при 35 градуса, особено ако има влажност и силно слънце. Най-добре е тренировките да се правят рано сутрин или вечер. Избягвайте тежко физическо натоварване в най-горещите часове. NHS препоръчва да се избягва активност, която допълнително ви загрява в горещо време. Ако тренирате навън, намалете интензивността. Не е нужно всяка тренировка да бъде максимална. В горещо време целта е да поддържате движение, без да прегрявате. Носете светли, леки и дишащи дрехи. Пийте вода преди, по време и след активност. Ако тренировката е по-дълга, ако се потите силно или ако сте на открито, помислете за електролити. Следете сигналите на тялото – замайване, главоболие, слабост, гадене, студена пот, обърканост, мускулни крампи, силна жажда, ускорен пулс, прекомерна умора. Това не са сигнали за още малко воля. Това са сигнали да спрете, да се охладите и да приемете течности. Особено внимателни трябва да бъдат хората, които не са адаптирани към жегата. Ако първите горещи дни дойдат внезапно, тялото още не е привикнало. Рискът от прегряване е по-висок. Добра практика е постепенно адаптиране. По-кратки тренировки, повече почивки, повече сянка, по-ниска интензивност. Запомнете, тренировката трябва да подобрява здравето, не да го поставя в риск. Шестото правило е да обърнем внимание на хората с по-висок риск. Жегата може да засегне всеки, но някои групи са по-уязвими. Бебета и малки деца, възрастни хора, бременни жени, хора с сърдечно-съдови заболявания, диабет, бъбречни заболявания, респираторни проблеми, хора с наднормено тегло, хора, които приемат определени лекарства, работещи навън, спортуващи на открито и хора, които живеят сами. WHO Европа посочва, че екстремната жега води до повече здравословни оплаквания, заболявания и преждевременни смъртни случаи, като сърдечно-съдовите заболявания могат да се появят по-често или да се влошат под влияние на топлината. Затова в горещите дни е важно да проверяваме близки хора, които може да са уязвими. Обадете се на възрастен родител, съсед, роднина. Попитайте дали имат вода, дали домът им е прохладен, дали се чувстват добре. При децата рискът е особен, защото те не винаги могат да кажат на време, че им е зле. Следете за необичайна сънливост, раздразнителност, сухи устни, липса на урина, много зачервена кожа, отпадналост или повръщане. При възрастните хора усещането за жажда може да е по-слабо. Някои хора също ограничават течностите, защото не искат да ходят често до тоалетна, но това може да бъде опасно в жегата. При хора, които приемат лекарства за кръвно, диуретици или други медикаменти,
рискът от обезводняване или промени в електролитите може да бъде по-висок. Не спирайте лекарства самоволно, но при съмнения се консултирайте с лекар. И още веднъж, деца и домашни любимци не се оставят в кола. Дори за кратко, дори на сянка, дори с леко отворен прозорец. Седмото правило е най-важното от гледна точка на безопасността. Трябва да знаем кога жегата вече е опасна. Топлинното изтощение е състояние, при което тялото губи прекалено много вода и соли, обикновено чрез силно изпотяване. CDC посочва като симптоми на топлинно изтощение главоболие, гадене, замайване, слабост, раздразнителност, жажда, силно изпотяване, повишена телесна температура и намалено уриниране. Други чести признаци могат да бъдат мускулни крампи, студена и влажна кожа, ускорен пулс, отпадналост, прилушаване. Какво да направите? Преместете човека на хладно място или на сянка. Разхлабете дрехите. Дайте му да пие вода на малки глътки, ако е в съзнание и може да преглъща. Охладете кожата с хладни мокри кърпи, душ, вентилатор, вода върху кожата или студени компреси. Според правителствените здравни съвети на Обединеното кралство, охлаждането включва преместване на по-хладно място, премахване на ненужно облекло, прием на прохладна вода или рехидратираща напитка, мокрене на кожата и студени компреси под мишниците или на врата. Подобрение трябва да започне в рамките на около 30 минути. Но ако симптомите се влошават, ако има повръщане, ако не се подобряват, ако човекът е много отпаднал или объркан, трябва да се потърси медицинска помощ. Топлинният удар е спешно състояние. При него тялото вече не може да контролира температурата си ефективно. Това може да доведе до увреждане на органи и да бъде животозастрашаващо. Тревожни признаци са обърканост, промяна в поведението, загуба на координация, припадък, много висока телесна температура, гореща кожа, гърчове, загуба на съзнание. CDC Yellow Book посочва, че ранни симптоми на топлинен удар могат да наподобяват топлинно изтощение, но включват обърканост, промяна в личността, загуба на координация, замайване, главоболие и гадене. Ако подозирате топлинен удар, това е спешен случай. Трябва незабавно да се търси медицинска помощ и човекът да бъде охлаждан, докато помощта пристигне. Не чакайте да му мине. При топлинен удар времето е критично. Нека обобщим 7-те важни правила за здраве през летните жеги. Първо, пийте вода редовно и не чакайте да ожаднеете. Второ, избягвайте най-горещите часове на деня, особено между 11 часа и 15 часа. Трето, охлаждайте дома умно, затваряйте прозорци и завеси към слънцето през деня и проветрявайте, когато навън е по-хладно. Четвърто, хранете се по-леко, но пълноценно, с протеин, зеленчуци, храни с високо водно съдържание и достатъчно електролити при силно изпотяване. Пето, внимавайте с тренировките и физическото натоварване. Движете се, но избирайте по-хладни часове и по-ниска интензивност. Шесто, пазете най-уязвимите – деца, възрастни хора, бременни жени, хора с хронични заболявания и хора, които работят или спортуват навън. Седмо, разпознавайте признаците на топлинно изтощение и топлинен удар. Това може да спаси живот. Лятото може да бъде прекрасно, но жегата изисква уважение. Не е нужно да се страхуваме от слънцето, но трябва да се отнасяме разумно към тялото си. Малките действия – бутилка вода, шапка, сянка, по-лека храна, хладен душ, затворени завеси през деня и внимание към сигналите на тялото могат да направят огромна разлика. Ако това видео ви беше полезно, абонирайте се за канала на Нютрима, където говорим за здраве, хранене и по-добър начин на живот по научно подкрепен, практичен и разбираем начин. Напишете в коментар, кое е най-трудното за вас през летните жеги – хидратацията, сънят, работата навън или тренировките. Бъдете здрави, пазете се от жегите и до скоро!